أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Всяка година ние на 20 февруари за председанието на Муслим Мауд Разатарана правим годишни събрания и помним тези неща. Това председание за раждането на един син, обещания Масия алейхиссалам, за отговор за обвиненията на враговете, дал това предсказание, получавайки тази новина от Бога. И враговете казаха на исляма, че ислям не показва никакво знание. Обещания Масия каза, че аз получавайки новина от моя Бог, че Бог ще даде един велик знак за истината на исляма, който ще бъдва чрез мен, това е раждането на едно дете. Моето дете, което ще има дълъг живот и ще служи на исляма. И каза, че ще има тези 52 или 3 атрибути, каза, че той ще има тези атрибути. И това не беше едно обикновено предсказание. И каза, че по това време ще се ражда и той се ражда. И той имал дълъг живот. И той е служил на исляма много. И всяка година заради това предсказание, различните атрибути в събранията на джамата разказват. Тази година пак ще имат тези събрания и по МТА ще имат програми на МТА. Оттам ще имат повече знание. Сега в думите на Муслим Мауд Разатарана, как беше в неговия началния живот и как той имал здраве и как Бог отнася с него. За това няколко неща ще ви представя. Предсказание беше за едно дете, което ще има дълъг живот. Това дете ще има дълъг живот. И за това дете какво здраве той имаше. Вие може да знаете от тези неща, че колко здрав беше това дете. А Муслим Мауд самия каза, че в детството здравето ми беше много слабо. Първо имаше кашлица, силна кашлица и след това толкова слаб стана, че до 11-20 годишно бях като не знаех дали съм жив или не. И повече хора казаха, той ще умре.
И така имах болест в очите ми. И толкова болка имах, че едно око не гледаше правилно. И много малко гледам в това око. Когато той казваше, много малко гледам в това око. И когато пораснах, и до 6-7 месец имаше, казаха, че има такава кашлесо, което много е строго. Заради тези неща и не можах да уча в училището. И от Лахор. Той отнася това реч в Лахор, че в нашето училище той учеше математика. Един път той оплаквал при обещания Месия за мен, че той не идва в училището и повече не участва в училището. Аз имах страх, че може би обещания Месия ще се ядосва, но обещания Месия каза, че Мастер Сахиб, той е много слаб. Ние много сме благодарени, че той понякога отива в училището и той слуша няколко неща. Не давайте много сила на него. Каза, че аз помня това. Обещания Месия каза, че той какво ще прави, учейки математика, дали той ще има магазин. Така той беше в детството и така той отиваше в училището. Кой дете в това положение ще каже, че той детето ще има дълги живот. Не само дълги живот. Също приказание беше, че Бог ще го учи знанията. И кой може да каже, че той как ще учи такава дете? Как ще има знание? Но обещание муслимът каза, че ако той ще учи Корана и традициите, то е достатъчно за него. Той каза, че толкова слаб бях в здравето си, че не можах да уча в училището и не получих изпитанията в училището. И въпреки това, че нямах тези неща от светския живот, хората много се чудваха, че повече това, че как да казвам за Тафсир Кабир, една част писах тълкуването на Корана и много големите врагове казаха, че не четохме никога такава тълкуване на Корана. И в Лахор дойдох и хората тук знаят, че професорите идват от университетите, студенти идват и лекарите идват и много политици и лидери идват, но никога не стана така. Дори един път, че някой много опитан човек и той да представи някакво обвинение срещу исляма и аз не можах да му дам отговор. Не стана никога така. И винаги дадох отговори на него. И това беше благословието на Бога, който е с мен. Иначе за светските знания нямам знание. Но не отказвам от това, че Бог дал знанието на мен от себе си. И той е дал знанията на светските и религиозните знания, той е дал на мен. И след това тези знания, външните и вътрешните знания, как Бог учи на него, каза, че аз бях дете, че в съня гледах, че някой
тропи и там има звукатен, и който става като една снимка става пред мен и там от тази снимка лиза една картина и тази картина дойде като един човек пред мен и той каза: аз съм ангел на Бога и ще уча на теб тълкуванието на Корана. Аз казах му: учи. Тогава той започва да учи тълкуването на главата Фатиха. Той учеше на мен и докато когато той пристигна до Ияка набуду ва Ияка настаин, каза, че всичките тълкуващите на Корана те тълкуваха до този стих, но аз ще ти уча на повече от този стих. И той учи на мен целия сура Фатиха тълкуване. И това тази сън означаваше, че Бог ще даде знание за Корана на мен. Този опит толкова имам, аз претендирам, че където в това събрание има, аз претендирам, че чрез главата Фатиха ще разказвам всичките знания на Корана. Той в речта казва това и дава този челендж. И никога некой стана пред него, срещу него. И каза, че аз бях дете и учих в училището. И футбол клуб отиде нашето училище и в Халса коледж. И ние победихме. И въпреки тази враждебността, които мусулманите имаха с нашия джамат, един мусулманите победиха. Амар Сайд глава, той покани нас за чай. Когато отидохме там и казаха, аз да произнася реч, аз не приготвях речта. Когато аз станах, аз помних този сън, който Бог показа на мен за тълкуването на Корана. Тогава се молих на Бога, че моя Бог, това е ангел, учи тълкуването на Корана за главата Фатиха. Сега искам да гледам, че този сън беше от теб или не беше от теб. Ако беше от теб, тогава и покажи на мен някаква тази точка от главата Фатиха, който преди никой не е казал. След тази молитва Бог сложи в моето сърце една точка. Аз казах, вижте в Корана, Бог ни учи тази молитва. Гайрил магдуби алейхим валад-далин, о мусулманите, в петте молитви и във всеки ракат на своята молитва да се молите, че ние няма да станем като онези хора, които бяха заблудени или които имаха наказание от Бога. Махзуб са евреите и зал са християните. Гайрил махзуби, това означава да не станем като евреите, и валад-далин означава да не станем като християните. И за това повече разказвам, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че в този умът ще дойде Месия, който ще отказват от него, то те се станат като евреите. На същото време каза, че християните ще имат сила в едно време и за храна, и за уважение, и те ще станат християните. И не разбирайки учението на своята религия, ще станат християни. Но главата Фатиха беше в Мека. Нито врагове бяха от християните, нито евреи. По това време мекеистите бяха враговете на исляма, които се молиха пред идолите. И не беше тази молитва да не станем като идолите. Молитвата е да не станем като евреите или християните. Това означава тази глава Бог предсказа през тази глава, че хора, които служат пред идолите в Мека, те ще изчезнат. Няма нужда, че да мусулмани да се молят за тях. Но евреи и християните, тези двама ще дълго време ще бъдат
и да се молите да не станете като тях. Когато служих, съвърших речта и много големи хора се срещнаха с мен и казаха, че вие учихте Корана с много добър начин. В целия живот първи път тази точка слушахме. Гледате всичките тълкувания на Корана, никой тълкувач е писал тази точка. По това време бях само 20 годишен. Бог чрез ангела си учи на мен Корана и той дал този атрибут в мен, че като някой има ключ за голяма хазана, ако някой учен човек ще дойде пред мен и аз ще му дам отговор чрез Корана. В Лахор има, той произнесе реч, каза, тук има университет, много коледжи има и много опитни хора има тук. Аз казвам на всичките, че ако някой опитен човек дойде пред мен, ако някой професор дойде пред мен и някой учен човек дойде пред мен с благословието на Бога, такъв отговор ще му дам, че хора ще казват, света ще казва, че този отговор е съвършен отговор за негово мнение и неговия въпрос. И ще дам отговор само чрез Корана. Тази случка, както той каза, той беше само 20 годишно момче и той имаше пълно доверие в Бога. Но кога стана това пълно доверие? Самия муслим Ауд разияллаху анху каза, това знаем, че Бог от детството, че Бог казваше, той ще стане муслим Ауд. Каза 1900, точно 1900 тази година. Тогава беше 11 годишно момче. Обещание Мусия алейхиссалам. Някой човек е докарал една риза и аз взех тази риза, че аз харесах съвет и аз не можах да нося, защото тази риза беше много дълга. Когато станах 11 годишно момче и през 1900 и когато станах 11 годишно момче, аз мислих в сърцето си, защо вярвам в Бога и как да гледам, че Бог има. През нощта много мислих за това и в 11 часа казах, че да, наистина Бог е. Много се радвах в това време и много имах радостта, както едно дете получава майка си, той се радва. И така аз се радвах, че моя създател получих аз. И тази вяра, която само слушах, това имаше промяна в истинската вяра. Аз се молих по това време на Бога и дълго време се молих пред Бога, че о моя Бог, няма никога да имам съмнение за теб. И тогава бях 11 годишен, сега съм 35 годишен. Но днес също казвам, че о моя Бог, никога да нямам съмнение за теб. Тогава бях дете и сега имам повече опит. И повече казвам, че о моя Бог, за теб да имам съвършена вяра за теб. Той каза, къде аз написах, че взех една риза от обещания Месия. Когато имах тези знания в моето сърце, които разказах, един ден, пред деня правих вазу и носих. Това не е заради това, че е красива риза, за това, че тази риза е дадена от обещания Месия алейхиссалам. И аз взех, че това е от пророка, за това
събляках и затворих вратата и много се плачех пред Бога и се молих на Бога. На друго място в 11 годишни момче, че как той разбрал, че има Бог, каза, че 11 годишен бе, че Бог ми дал възможността с благословието си, че моята вяра да стане в истинската вяра. През до Магриб молитва мислех, затова съм Ахмади, че основателят на Ахмадия е моя баща и дали съм Ахмади, че Ахмадия е истинската вяра. И това е от Бога. Мислейки това, аз реших, че ще мисля за това, ако знаех, че Ахмадия не е истинската вяра, няма да влизам в свята и ще отида някъде друго място. Това беше мисленето на 11 годишно момче. Аз мислех за тези неща и в резултат няколко неща дойдоха пред мен, за които имаха знания и отказах това и втория, третия знание дойде и този въпрос дойде пред мен. Дали Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям беше истинския пророк на Бога? Дали мисля, че той е истинския, че моите баща и майка вярват, или то вярвам, че това стана ясно на мен, че наистина пророк саллаллаху алейхи ва саллям е истинския пророк. Когато този въпрос дойде пред мен, моето сърце каза, че ще реша сега това нещо. И дойде въпрос за Бога, че този въпрос трябва да реша. Дали така вярвам, като другите хора вярват, или Бог стана ясно на мен, пред мен. И тогава мислех за този въпрос също. Моето сърце каза, че ако Бог има, тогава пророк съвсем истинския Бог, истинския пророк. Ако пророк съвсем истинския пророк, тогава обещания Месия съвсем истинския обещания Месия. Тогава, ако той е истинския пророк, тогава Ахмадият е истинската вяра. Ако Бог няма, тогава никой не е истинският. Той казах, че реших, днес ще реша този въпрос. Ако моето сърце каза, че няма Бог, тогава няма да остана в къщата си и ще излизам от тук. Аз така мислих и много си мислих. Бях малко дете и не можах да дам отговор, но пак мислех за тези неща. Докато аз изморих, тогава гледах към небето, там нямаше облаци и как Бог учих на него. Небето и гледах, там има звездите и аз бях изморех и тази гледка даваше много радост на мен и гледах на звездите. Докато аз много дълго гледах и след малко, когато им станах свежих, казах колко хубаво са тези звезди, но какво ще има след тези звезди? И моето знание дадах отговор, че повече звезди. След това какво ще има? И моето сърце отговори, че повече звезди ще има. Че след това какво ще има? Пак моето сърце даде същия отговор, че повече звезди ще има. Че какво ще има след това? И същия отговор дойде в моето сърце и че повече звезди ще има. Тогава моето сърце каза, че как ще стане така? Че толкова звезди има, 2, 3, 4 стъпки има. Няма да свърши това. Ако ще свърши, какво ще има? За това този въпрос има, където хората се очудват. Че казваме, че Бог няма граници, какво означава? Че казваме, че Бог е от началото, какво това означава? Трябва да има граница. И този въпрос дойде за звездите в моето сърце, че дали те се свършват или не. Ако не, какво има след тях? Ако не свършват, къде има границите? Казвам, че Бога
този въпрос, който казва, че Бог има граници, този въпрос не е правилен. Изоставяте Бога, какво ще кажете за тези звездите? Че те нямат граници. И ако те имат граници, какво има след това? Ако на втората стъпка, какво има след втората стъпка? Ако ще кажете няма граници, ако звездите нямат граници, Бог, човек казва за тях, тогава защо не казва, че Бог няма граници? Тогава моето сърце каза, наистина Бог има. Защото той дава тези неща в природата, които има този въпрос за негото същество. Казва, че ако ще обвинявате на мен, тези неща, които вие гледате, за какво имате тогава за тях? И тези обвинения, които имат за мен, на моето същество, същото обвинение имат тези звездите. И тогава ви може да кажете, че ние разбираме, че Бог няма граници. На друго място, когато Бог стана ясно пред мен, мислейки това, тогава за истината на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и истината обещания Месия стана ясно на мен. Бог така учи на него знанията. Едно малко дете, което не е учено в училището, как Бог дава знания на него. Първия халиф за муслим Мауд разилата на какво мислеше? Първия халиф така пише, каза, той мислеше, че това дете ще стане муслим Мауд. Той ще стане муслим Мауд. А муслим Мауд разказвайки едно събитие каза, че дълго време стана, когато с няколко ученици един магазин Ташилу Зан започнах. Тази статия, която написах, kada написах защо има този магазин, когато публикуваха, първия халиф Хазрат Алану пари обещания Месия кай хвали и каза, че това статия, че Хазур да рецитира обещания Месия в джамията Мубарак докараха магазин и може би Молви Мохамед Али Сайб четеше и хвали. И първия халиф, когато се срещнах, пред обещания Месия, той хвали на мен, каза, че ми това статия беше много добро, но моето сърце не се радвах. Че и някой казва, че ако една камила е 40, но детето на камила е 42. А муслиман каза, не знаех какво означава в панджаби език това. Първият халиф каза, че ти не знаеш. Каза, че има някой продаваше камила и там имаше детето на камилата. Тода казват на това. Някой каза, че камила е на 40, но тода е 42. Той каза, защо е така? Той каза, че тода е камила и дете също. И пред теб, Брайан Ахмеди беше пред теб, когато тази книга той написал, пред обещания Месия Сасам, нямаше литература, но пред теб беше тази книга и се надявах, че ти ще докарваш повече нещо, ще докарваш, ще имаш полза. Муслиман, че от пророка, как може да има повече знание? Освен това, да изкарва нещата от неговите писания. Първия халиф така казваше, че за другите народи, че първите основания, които има, на тях да даде сила. Първия халиф знаеше неговото здраве и знание, въпреки това. Толкова повече той имаше, мислеше великите неща за това дете, защото той мислеше, че това дете има тази сила, че той повече, по-хубаво ще напише. А муслимът отказа, това е такава нещо. Ако следващите постоянно ще мислят, те ще имат благословие от Бога и ще дадат тези благословия на народа. Но да напредват в добрините, а не на някой крадец, дете на крадец
да мисли, че той повече да краде. Но ако някой баща се моли пред Бога, неговото дете да опитва да повече да се моли пред Бога. Така трябва да стане. За муслима от неговото здраве в детството. Едно друго събитие разказвам. Това е за първия халиф обещани Месия, как обичаха на него. Те имаха доверие, че това дете ще стане муслимът. Затова муслимът каза за моето учение, най-повече първия халиф, неговите добрина над мен, той беше лечител също, беше лекар. И той знаеше, не мога да чета повече, затова така той учеше, казваше, че аз ще рецитирам, ти слушай. И за разказвайка за своето здраве каза, че така беше. От детството моите очи имаха болест, преди за очите казах, до 3-4 години имах болка. И такава болка имах очите си, че лекарите казваха, че той ще стане сляп. Това обещания Месия Расулан много се моли за моето здраве. И също обещания Месия пости за мен. Муслимът каза, аз не помня, че колко пости дни пости, 3 или 7, когато отваряше последния постия, и той сложи в устата си. Аз отворих очите си. Аз казах, че аз гледам. Обещание Месия Расулан, когато започва да отвори постията, аз муслимът каза, аз гледах и казах, че аз гледам. Но така стана заради тази болест, че едно око стана много слабо. Той каза, че лявото око аз не мога да гледам правилно. Гледам пътя, но не мога да чета. Ако 2-3 фит има някой, на който знае, че кой има, мога да казвам кой е, но ако не познат седи, тогава не мога да гледам неговото лице, но само до десния око гледам. И през нощта толкова много нощи се събудих заради болката на очите. Как Бог помага на него? Той каза, че обещания Месия алейхиссалату вассалам каза на мен учители, че както той иска да учи, той трябва да учи. Ако няма да учи, не дайте зор, защото той има такава здраве, че не може да учи в училището. Обещания Месия алейхиссалам само каза на мен, че превод от Корана и Бухари да учиш от първия халиф, от Азам Молви Сахиб. Също обещания Месия каза, че учи няколко знания за лекарствата. Аз нямах хубаво здраве, затова и имах черния дроб, също имаше болка. До 6 месеца само вода от някаква леща или зеленчуци имах, супа от тези неща пих до 6 месеца. И така и имах също моето гърло, също имаше болен. И очите, и черния дроб, и така и другите болести имах. И също температура имах за дълго време, до 6 месеца имах температура. И за учението ми, колкото да иска да учи в училището, не дайте зор на него. В такава положение, всеки човек трябва да знае, че колко имах знание по това време. Един мой баба, дядо, Минасир Наваб Сахиб, взе изпит за урду език по това време, че не може да чете никой какво написах. Той много питал, че какво написах, той не знае. Мир Сахиб имах малко, той се ядосва и отиде при обещания Месия. Аз бях в дома. Ние имахме страх от него, муслимът каза. Той беше дядо.
той даде преобещание Месия и повече страх има. Не знаем какво ще стане сега. Мир Сахиб дойде и каза на обещание Месия, че вие не се обръщате за учението на Махмуд. Аз имах изпит за урду. Гледайте каквото е написе, че никой не може да чете каквото е написал. И в такава ядосване той каза на обещание Месия, че вие не гледате на него и така той става голям. Обещание Месия гледа, че Мир Сахиб така се ядосва. Каза, че викайте на Молви Сахиб. Когато обещание Месия имаше някакви проблеми, извикаше на Молви, първия халиф. Той много обичаше на мен. Първия халиф дойде и гледайки на долу, той стана на една страна. Обещание Месия алейхиссалам каза, Молви Сахиб, затова извиках на вас, че Мир Сахиб каза, че никой не може да чете какво пише на Махмуд. Аз искам опит. Така обещание Месия съм. Взе писалката и 2-3 изречения написал, че пише и тези изречения. Аз съм много бавно написах, то не беше дългите неща. И само това написах и гледайки горе, то беше много ясно на мен и бавно написах. А и Ба написах съм много добър начин. Когато обещание Месия гледа това, каза, че аз много се притесних от Мир, че но той напише като мен. Че първия халиф, той беше готов да казва да за мен. Каза, че Хазур, Мир Сахиб така се ядосва, иначе той пише на много хубаво. Такава беше положението ми, че какво знание аз можах да имам в това време. И за това учението си той каза, първия халиф казваше на мен, че Мия, ти няма здравие да учиш себе си, ела при мен, аз ще чета, ти слушай само. И той давайки зор първо Коран така рецитирал и след това Бухари. А не бавно той четеше Корана. Той беше така, че той рецитираше Корана и правеше превод на Корана. Ако имаше не важно и казваше на мен. Иначе бързо четеше. В 3 месеца учих Корана. И след това не можах да уча. Обещание му се когато посина. Пак той каза на мен, че Мия, че Бухари да учиш от мен. Аз казах на първия халиф, че обещание му се каза на мен. Казаше, от Молви Сахиб Коран и Бухари да учиш. И в живота на обещание му аз Коран и Бухари започнах да уча. И не постоянно учих. И както обещание му се каза, аз пак учих знанието на лекарствата от него. И също учих тип и така и Коран. Коран учих в 2 месеца и половин или цялата една част той рецитираше. Аз само и тълкуваше някой стих и така и Бухари книга на традициите. 2-3 месеца той рецитирал пред мен и аз слушах. И така и в тълкуване на Коран пред Рамазан и няколко неща на арабски език учих от него. Това беше моето знание. В първия реч и за как харесах първия халиф, разказвайки тази случка каза, и нашия учител беше, аз гледах на него, когато тълкува Корана, той идваше при мен. И другия учител, когато той даваше, и първият човек гледаше на него и се връщаше там, казваше, че какво да слушаме на него. Това слушах при него. Но моят тълкуване Коран, че аз бях него ученик, той мисли добро за мен и участваше и казваше, че за това участвам в неговия тълкуване на Корана, че новите неща знам от него за Корана. Това беше благословието на Бога,
че някои хора дават знание в детството на някой, които другите не могат да мислят. Истина беше, че Бог каза, че аз ще стана муслиман, затова той учеше на мен. Каза, в Сачтата джамия, Масджид Акса, в 1907 година в публика произнася речта. Това беше годишно събрание. В живота на обещания Месия Арсен беше. Преди една година от неговата смъртта, през годишно събрание, първия халиф беше. И втория ръку на главата Лукман рецитирах и тълкувах. Такава беше по моето положение, когато станах. Преди това в публика никога не произнасях речта. И само беше 18 годишно бях. И там бяха много големите хора. И членове на Анджуман също бяха. Зато пред очите ми стана тъмнина. Не знаех, че пред мен кой седи и кой не седи. Произнес половин час или 45 минути произнесих, когато седнах. Първия халиф ставайки каза, че Мия и хваля на теб, че много хубав реч произнес. Да не казвам, че да се радваш. Казвам и да имаш доверие, това е истина бе. Истина. Бог така дал знание на него, че 52 години, когато беше халиф, дали за светско знание има, или за религиозно знание. Когато той имаше нужда да произнесе реч или да пише някаква статия, знанията излязоха от него. И реката на знания излизаше от него. И враговете на Ахмадия джамаат също хвалиха на него. В рекорд има. И пред публиката хвалиха на него. Вестниците също написаха статии, хваляйки на него. Това означава, че предсказанието на обещания Месия избъдва с много добър начин. Неговата литература и проповеди са много скъпоценно имущество. Това е нашата работа, че ние да ги четем, да имаме полза от неговата литература. А Муслим Мауд, разиаллаху та'ала анху, за себе си, за предсказанието на Муслим Мауд, казвайки, че с благословието на Бога и неговото милосърдие, това предсказание, за което дълго време чакахме, затова Бог чрез откровението си ми каза на мен, че това предсказание сбъдва с моето същество. И срещу враговете на исляма Бог дал този отговор и показва на тях, че ислям е истинската вяра на Бога. И Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е истинския пророк на Бога. И обещания Месия алейхи салам е истинския пророк на Бога. Те лъжат, които казват, че ислям е истинската религия. Те лъжат, които казват, че Мухаммад Мустафа не е истинския пророк. Пророк след това предсказание на исляма и на пророка саллаллаху алейхи ва саллям показва, че те са истинските неща. Иначе никой не казваше това, че 1986 година, преди 58 години, когато преди 58 години Бог дал това новина, че пред 9 години ще има едно дете, той ще пораства бързо и ще стане известен в кътчета на света. Той ще разпространява името на исляма и на пророка до кътчета на света. Той показва силата на Бога в света. И милосърдието на Бога, той ще стане знак. Тази новина никой може да дава на него. Бог дал тази новина на обещания Месия. И този същия Бог избъдва това предсказание за този човек, за когото, за този човек това предсказание избъдва, за когото лекарите нямаха нужда, че той ще стане жив или не. За своето здраве каза, в детството аз бях много болен. Един път лекар, доктор Мирза Якуб Бек Сайб каза на обещания Месия, че той има такава болест, да изпрати на него на някаква планина за ТБ, туберкулозис.
отивайки в Шимла и не живеех там дълго и се върнах. И такъв човек, който нямаше пълно здраве за един ден, на него Бог дал, че Бог да избъдва своето приказание чрез него, да показва, че ислям и Ахмадият са истинската вяра. И аз бях онзи, който нямаше светско знание, но Бог учи на мен чрез своите ангели и дал това знание на Корана на мен, които другите хора никога нямаха. И това знание, което Бог е дал на мен, този извор, който излиза от моето сърце, те не са само мислите, това е истинската вяра. И давам този челен на целия свет, че ако някой човек на земята, който казва, че Бог е учил Корана на него, той може да дойде срещу мен, но никой не дойде пред мен. Но зная, че на света, освен мен, няма друг човек, на когото има помощ от Бога и Бог учи на него Корана. Бог е дал знанието на Корана на мен. И в това време Бог прави учител на мен на Корана. Бог дава сила на мен, че аз на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и на Корана да разпространявам до кътчета на света и срещу исляма давам сражение на всичките другите религии. И много преводи по неговото време имаха на Корана. И тази работа сега също продължава. 18 езици беше превод за проповед на исляма, пристига до кътчета на света, че хората, ако има сила, да опитват с всичките си усилия и саровете на християните, и Европа и Америка, всичките големите силни държави и народи да се събират. И срещу мен, ако идват, кълня се на Бога, че срещу мен те няма да имат успех. И Бог се слуша моите молитви. И техните всичките планове ще станат нищожни пред мен. И Бог чрез мен и чрез моите ученици и ще показва, че това предсказание е истинско предсказание. Ще даде уважение на Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. И няма да стане, докато исляма пак да има това уважение, което преди имаше. И докато Мухаммад Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям да стане жив пророк в света, това предсказание сбъдва. То е предсказание. Тези думи до сега също продължават и това ще продължава, докато мисията на обещания Месия не избъдва. И знамето на исляма веси, докато над всичките знамена в света. Нашите събрания, тогава ще има полза от нашите събрания за това, когато този цел да има пред мен, че ние на уважението на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, на уважението на исляма, ще дадем сила в света и показвайки истината на исляма в света и целият съвет да дойде под знамето на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Това ще опитваме ние. Днес обещания Месия алейхи салам, освен неговите вярващи, няма другия народ, чрез който исляма да веси знамето на исляма в света. Нека Бог да ни даде възможност да вършим тази работа. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر